брат, Наполи срещу Сити, как може? Знаете ли какво? И го усещам, човек. Усещам, че KDB ще ни вкара гол. Знам, че няма селебрет, няма усещам го. Всички обичат да вкарват на бившите си отбори. И не само при Сити е така. Всички го знаете това нещо, брат. Смисъл, и махат се от отбора си и ти вкарват гол. Смисъл, не селебрейтват, някои селебрейтват, но естествено не всички са Дембеле. Хем ще ми стане яко, защото е KDB, хем ще ми стане тъпо, защото вкарва на бившия си отбор и после няма да направи селебрейшън, ще ми стане супер яко, ще се разплача и после ще видя резултата, че губим и пак ще се разплача. Не знам, не мога да го изживея това емоционално. Иначе Монако, брат, Монако ще ги смажем. Колко трудни мачи имат Ман Сити, брат. Ника. Омага. Започваме ли? Всичките прогнози от до ги предиктвам без капчица да се замислям и ги оцелвам, човек, наистина. Манчестър Сити, Юнайтед. 2 на 1. 2 на 1. 2 на 1. Оставам с 2 на 1. Манчестър Сити, Ман Юнайтед. 2 на 1. Не знам, защо Юнайтед вкарват гол, ама вкарват някакси дерби. Ман Сити срещу Наполи. 2 на 2. Няма да го спечелим, но чакайте малко. KDB ще кара един от головете. 2 на 2. Равенство. Нека да им дадем на Наполи едно равенство. Арсенал срещу Ман Сити. Бах ти, какви са тези мачове? 1 на 1. Не, даже аз не си вярвам. 1 на 1. Ще вземем равенство. Добре, окей, ще съм честен. 3 на 1 ще нас мачкат. Вижте. Добре, 1 на 1 мач ще загубим. Какво толкова, брат? Арсенал са добри, нека да им дадем победата. Окей? И също така на всичко отгоре Пеп Гвардиола ще наси в Шампионска лига. Нищо, че първия мач съм казал, че е равенство. Пеп Гвардиола ще наси в Шампионска лига. Няма да ска толкова много в това. Просто Наполи са силни. Хъдърсфилд, Ман Сити. Да се смеяли. Да се смеяли. Хъдърсфилд, ако не ги вземем поне с 5 на 0, отписвам се, брат. Аз се отказвам, кариерата ми е овър, брат. Мисъл, ютубърството, отивам направо да се занимавам с да събирам буклуци, брат, да ги фърлям на някакво, поне нещо полезно да направя, брат, поне да чете буклуците нещо. Я знам, но няма смисъл вече да занимавам с тази работа, наистина. Ако не мога да предигна този матч. 5 на 0. Маси срещу Бърли. Добре, окей, започвам ли? Тук пържим сега. Пържим. Подред. 3 на 0. Монако срещу... Не, 4 на 0. 4 на 0. 4 на 0. Монако срещу Ман Сити. 3 на 1. Ман Сити. Бум, бум, бум. Халанд хетрик. Брентфорд срещу Ман Сити. 3 на 1. Брентфорд вкарат... Не, 3 на 2 или 3 на 1. Брентфорд вкарат един гол поне. Ман Сити обаче. Ерлинг Халанд. Един гол. Шерки. Един гол. Другия ще е на Мармуш. Да, мисля, че вкара един гол. Ман Сити срещу Евертън. Тя греш. Обичам та, брат. Моля се, не се срещу нас. Обаче този матч крещи 3 на 0. 3 на 0, нали? Или 2 на 0, да, няма да прека. 2 на 0, 2 на 0, Ерлинг Халанд и двата гола. Вилереал срещу Ман Сити, брат, ако тези всичките мачове ги предикна, наистина ставате членове на канала. Поне половината ако предикна. Вилереал срещу Ман Сити, 2 на 1 за Ман Сити. Няма да прекалявам. Научих си грешката, аз от миналия сезон. 2 на 1 Ман Сити. Астън Вила срещу Ман Сити. Астън Вила ще набият 1 на 0. Първата ми загуба, която ще предикна. Не, освен Арсенал. Астън Вила ще набият. Окей, Юнай Емери е много добър менеджер. Най-вероятно ще да надиграе. Най-вероятно Пеп Гвардиола ще гледа земята и ще му е супер тъжно през целия матч. И най-вероятно играчите няма да знаят къде се намират в Манчестър Сити. И най-вероятно ще имат повече владение от топката. Няма значение, че ние имаме Пеп Гвардиола. Излагация. Астън Вила просто много добър отбор. Висшата лига, аз съм я отписал и без това. Ман Сити срещу Борнмут. Висша лига е наша, брат. Ман Сити побеждават Борнмут, може би с 4 на 2. Това ще е гол в матч. 4 на 1. 4 на 1. Ще кажа 4 на 1. Обичаме да играем срещу Борнмут. Ман Сити срещу Дортмунд. Уоу, нашата ферма, брат. Аканжи, Гюндуан, Ерлинг Халанд. Кой друг, брат? Всички са дошли от Дортмунд. Майко мила, това е нашата ферма. Това е нашата ферма за таланти. И срещу нашата ферма Дортмунд ще кажа 2 на 1. Не, 3 на 2. Гол в матч. Yes, гол в матч. 3 на 2. Ман Сити печелят. Уоу, дано да не е 2 на 2. Дано да не е 2 на 2. Ман Сити срещу Ливърпул. Стига съм предиктвал, мая. Това е, мисля, че е достатъчно. Мисля, че добри предикшени направихме. Мисля, че много хубави предикшени. Кажете ми от 10 как се справих. Честно, бъдете честни, брат. Мисля, че тук трябва да сте честни. В смисъл, някои мачове мисля, че ги ударих в право средата и не казах всички мачове победа. Казах срещу Арсенал загуба, казах срещу Астън Вила загуба. Мисля, че съм честен. Мисля, че наистина има нещо под ръка. Ама няма повече да правиш, защото дойдоха Ливърпул. 1-10. Ти си краля на прогнозите, вика Алекс. Дано да ни го кажеш иронично, брат.